Добре, господин премьер, доволен сте от това учение, показаното тук от армията и от нашите съюзници? Първо искам да... Да, първо искам да поздравя българското командване, защото за първи път в това многофункционално учение Платинен лъв, което участват, повтарям още веднъж, Румъния, Сърбия, Черна гора, Молдова, Грузия, Албания, се ръководи от българските офицери. Планира, ръководи и управлява. Включително и до ниво рота, не знам дали сега правилно по новите наименования казвам, но ротните командири могат да управляват и авиацията и да си насочват ударите, да им помогат да извикат огъня там, където им е най-нужен по време на бойни действия. Така че прекрасно занятие, сега разговарях доста и с колегите. Много добри военнослужащи са изпратени, а колегите от Молдова, тъй като сме договорили с техните курсанти да участват, защото не бяха стреляли изобщо с бойни боеприпаси, тук са го направили за първи път. Имайте предвид, че над 100 000 боеприпаси са изстреляни, отделно над 300 мини. 70 снаряда на Т-72-ките. Огромно занятие, така че голямата част от финансирането го поема американската страна. Но това, което е най-важно за мен е, че с тази съвместна база ние даваме възможност не само на Балканите и на Черноморския регион да води занятия, да се подготвя за възпиране, повтарям, за отбрана, както и за различни други операции, претърсване, диверсанти, терористи, какви ли не още възможности имаме. Да не пропусна да кажа, че в момента имаме и 50 военнослужащи от специалните ни сили, които подпомагат реално, в реално време, нашите граничари на границата с Турция и Гърция, с отблъскването на миграционната вълна. И то се справят прекрасно, в прекрасна координация. Тук е на генерал Боцев, на всички колеги, които координират действията, защото това е и много техника, много съвместни патрули, огромна територия за радост, България е голяма, като и тази нощ имаме 60 предотвратени влизани. Така че, да се върна пак на учението, знаете, че ние и парламента, и правителството приехме, заделили сме средства, така че нека някой, като казваме, че в момента имаме 2 милиарда излишък, да не си мисля, че така са готови за харчане, защото трите военни проекта за кораби, за сухопътни машини и за подмяна на бойната ни авиация, знаеш, че ни трябва няколко милиарда. В същото време генерал Цолов, като толкова много му е харесала тази машина, която освен на ракети, но виждате, може да пробива и мини полета, да обезврежда, да си прави просеки с огромно предназначение. Но цената е 5-6 милиона долара. Хубави са, но са скъпи. Така че сме заделили средства, за да можем не само като качество, защото ясно е, че нашите военнослужащи са от най-добрите и това оказват и американците, и всички участници, не само за това занятие, по принцип, като жива сила са изключително добре. Да, имаме и по-добро въоръжение сега, но трябва да имат и още по-добро, което генерал Боцев и вчера сме работили и затова решихме да дойдем до тук. С Каракачанов и ползвам случая да поздравя колегите от него, но някой ден отпуск. По трите проекта се работи изключително активно и прецизно. И всеки лев къде ще похарчи. Да, и по тази тема само след секунда, като свършите с мен, ще каже генерал Боцев, защото съм го натоварил с тази задача максимално бързо да завършват конкурси, проекти, за да можем да влеземе в преговори и да плащаме и съответно да добиваме тази техника, която отговаря на качеството на нашите военнослужащи. Скъпа е, но, както и колегата Джонсън каза, когато имаме силни, боеспособни,
с променено мислене за Балканите. Дойдох специално, за да кажа това, което с политическите ръководства, президенти, премиери на Балканите, както и с Молдова, Грузия и в Черноморския регион. Имаме изключително приятелство, общи проекти във всички сфери и по пътя и за Европейския съюз. Вече и Македония, и Черна гора отиват към НАТО. Така че начинът на мислене, да се биеме помежду си, се променя в общ начин на мислене, да знаем колко всеки един от нас е подготвен да, и заедно да изграждаме и отбранителната система и на Балканите, и на региона. Повтарям, това не е насочено срещу никой, но когато армията е добре подготвена, когато под егидата на НАТО и в нашата прекрасна, бих казал, като съоръжение база, се провеждат такива занятия, те непрекъснато се провеждат. Всички военнослужащи, сега и американци, които са тук, стотици минават на ротация, албанци, молдовци, румънци, грузинци, черногорци, сърби, като си отиват, ще, освен на опит, и ще разказват за това какви занятия се провеждат в България. Така че, мисля да се присъединя към мнението и на колегата Джонсън, и на нашите генерали, и въобще на участниците, че е много ползотворно и добро това учение. Изказах съболезнования за тези няколко жертви, които имат в днешния ден. Тези занятия са много близки до боя, стреля се, виждате, с бойни снаряди, патрони и най-важното на днешното занятие е, че всички са живи и здрави, така че им пожелавам и лек път до родината. Ако позволите генерала да ви каже за проектите. За учението. За учението аз се присъединявам към премиера. Учение, което е изцяло ръководено от български офицери. Планиране, подготовка и успешно завършване на учението. Отлични резултати. Чухте и колегите изразиха тяхното мнение. Целта на учението е постигната. Преминати с целия спектър от задачи и министър-председателя връчи сертификати. Това означава, че всички подразделения, които са участвали в учението, което приключи, имат право и им се дава възможност да действат по целия спектър от задачи, да ги изпълняват в мисии, учения и други места, където трябва да изпълняват тези задачи. Сертификацията на 3 години един път се дава, така че това е голям успех. И най-вече това е едно от първите учения с толкова много участие на нации, различни 8 нации, съвместни екипи са, така че работни език английски, това значи, че трябва всички да са добре подготвени, не само като военнослужащи, но и езикова подготовка, за да могат да провеждат комуникации и да се постигне целите на учението. Така че за мен е отлично учение. Да, полковник Шо, и не случайно той го води учението. Сина му е завършил. Сина му завършил Естпойнт. Естпойнт току-що. Така че има си заместник след това. Да ти е жив и здрав. Трябва да помислим и него за генерал. Сон Коландра, така добре, ученията. За модернизация. За модернизацията. Знаете, че последният проект в Народното събрание мина на 17 юли за военноморския проект. В момента поканите за военновъздушния са изпратени до фирмите, които ще участват. До 10-ти трябва да приключи поканите да бъдат направени за проекта на сухопътни войски и за морските също е готов. И в най-близко време също ще бъде изпратен до фирмите. Надяваме се на правим ги проектите умишлено прозрачно с повече участници и фирми, за да може всеки лев, който бъде вложен, да се знае за какви способности сме го вложили. Много внимателно работят екипите, за да няма обвинения и да мине всичко нормално, като се надявам поне по един до два проекта до края на годината да има сключен договор. Ако естествено по някоя причина, някой проект
Важно е, че стартират проектите и ще се случат. Тази сухопътна машина, която сега харесва, американската. Ние имаме предвидени такива машини, но това са втората част на етапа на сухопътни войски за превъоръжаване. Това е първият етап с тези три проекта. Предстои още много работа, предстои модернизация и на танковете, и на БМП-тата. Така че доста така проекти имаме. Министър-председателят обещал да... Винаги, до сега никога отказ съм нямал, поне аз и министъра сме нямали отказ от министър-председателя, когато касае превъоръжаване или изграден фонд, работна среда да подобриме, така че винаги сме срещали разбиране и отпускане на финансови средства. И никога не отивам там, където знам, че нищо не направим. Да. Това в рамките на шегата. Но тук искам да обърна внимание на нещо много важно за тези проекти. Нека след като свършат комисиите своята работа по най-прозрачния и публичен начин, да се отчете и съвместимостта с армите на НАТО в региона. Виждате колко е важно и самолетите, и танковете, и бронираните машини, и корабите да имат своята съвместимост. Така че се надявам, аз освен с генерал Боцев друг не говоря, да не стане някой да ме разбере грешно. От него изискам комисиите да отчетат всичко. Трябва да дойдат и да гледат на полигона, като се водят занятия. Как се управляват минофъргачките, как се викат самолетите, как се действа, за да има своята съвместимост. И когато така или иначе поне 3-4 милиарда ще отидат и нагоре, да вземем това, което първо ще е най-ефикасно, ефтино, съвместимо и като да се чуе мнението и на самите офицери, които участват или, пази Боже, бих участвали в бойни действия. Това на терен, което си харесали, има и хамер, има и какво ли не. Ама генерала Цолов тази машина ме води да видя, защото като командваш на сухопътни сили, той си представя всичките тези действия, които тя може да му свърши работа. И тази комисия и Боцев са длъжни да ги сложат и да ги подредат в проекта за сухопътните машини. Така че единствената ми, да, точно военната експертиза, изискване, това са много пари на данъкоплатците, много други сфери имат много по-големи нужди дори. Но доктрината, света в момента е такъв, че взели сме го решението, минало и през Министерски съвет, през парламент и когато имаме вече класиранията, тогава вече на политическо ниво ще седаме, дали ще е с президента Тръмп, дали ще е с друг производител и ще търсиме и ние съответно пък стратегическото партньорство. Защото е това ново село функционира в полза на НАТО, на Балканите, на Щатите, на всички. Само на 40 км отдолу е едно огромно военно летище Безмер, което няма друго такова в региона. Всичко това в един пакет може да се... И тук очаквам от колегата Джонсън също да ме подкрепя, защото това е най-важното и стратегическото. Първо партньорството, близостта, съвместната отбрана и накрая все пак да е по-ефтино за нас. Един допълнителен въпрос, ако позволите, по друга тема, свързана с изказването на премиера Заев, което вече можем четвърто... Вчера му отговориха, не се занимавай. Вчера му отговориха, колкото повече се... има... Историците могат да обяснат къде е възникнало, как се е провело. Отговорихме добре в лицето на вице-премиера. Ако почнем ви отговарям, сега знам, че това ще ви е темата. Аз искам днеска акцента да бъде на това, което сме тук. Огромно учение, много успешно, на много държави, за първи път под българско командване, прекрасни офицери, които са на световно ниво. Това искам да се чуе. Зоран Заев беше в четвъртък, в Благоевград, заедно чествахме празника, Илинденско-Преображенския. Поднесохме венци. Какво повече искам? Седмица след това. Това си е, да се вика,
Господин премьер, една година ще стане от подписването на договора между България и Македония. Да, и него честно, така както сме се разбрали в договора. Оставам всеки да си мери приказките и то е за негова сметка. Когато е казал такова нещо, ако го е казал с умисъл или непремислено, пак е за негова сметка. Защото когато дойде до Европейския съюз и ние също трябва да дадем нашето съгласие, ще спомним за тези неща. Така че съветвам всички да бъдат по-обрани. Заедно бяхме четвърта. Чествахме заедно, отнесохме. Сега какво ни връщате на тази тема? И за съжаление, до вечера това ще чуят българите, а не какви офицери, войници и какво се прави за армията. За моя най-голяма. Не, няма ги чуят. Познавам ви добре. И затова не ми се искаше да го говоря, но... Свобода на медиите, какво да правиш? Така или иначе вървят и други теми, господин Русов. Много съжалявам, че трябва да питаме в този ден. Задяхме примерно за това, че се дават едни пари на общините на ГЕРБ приоритетно, а не на БСП. За историята около Мичо Лучите, задържането му, което ви обещахте още в 8, че ще стане. Това, че около него излязох личности, имена от БСП и така нататък. Някакъв коментар по тези теми? Да, аз го коментирах на Хемус он един това. Коментирах се. Всеки ден ли това ще ме пита? А по въпроса за средствата за общините, които непрекъснато това се говори, че само общините на ГЕРБ получават едни сериозни суми, това а на БСП са още те. И вчера кмет на БСП дойдо да ми благодари на кмета на Сопот за огромните средства. И за Троян колко е дадено, знаете ли? Включително са на 15 август и за 1 милион става готов антимото крило на Троянски манастир, което е символ на Троян. Отделно Нанков и пусна колко пари са дадени за инфраструктурата там. И за Гоце Делчев, където е червен кмет, там няма нещо ненаправено. Всички пътища, спортни зали, паркове, градини, всички блокове са му санирани. БСП да говорят за кмета. Като знам на мене какво ми правят. Правеха ми умишлено кризис по лука. Чека изморят хората в София. Нарочно не извозваха, знаете какво правеха. Ходеха да затварят сметището с около долу. Пътълг работи още 10 години без никакъв проблем. И сега е прекрасно култивиран. Техният премиер и лидер на БСП ходеше с вълка да мие улиците в София. Не си ли го спомняте това? Ами като дойде Орешарски, коалицията БСП с ДПС, какво направих? Не помните ли? София, Пловдив им удариха програмите. И разбира се, Европа им спре всичко финансиране по еврофонда. Тогава се опитаха да кажат, че това е вследствие работата на ГЕРБ. Само че веднага като дойде ГЕРБ на власт, вече година и половина има ли спиране на фондове? Всичко работи ли? Факт. Така че те точно нямат никакъв... нямат думата да го говорят. Толкова много средства са дадени, ами те имат и най-малко кметове. Я сметнете, понеже те говорили, че били втора политическа сила. Ма сметнете жителите на градовете, които се управляват от ГЕРБ. И те са над 6 милиона и половина. Естествено е, за там, къде живеят най-много хора, се отделят най-много средства. 15 милиона от това постановление са за метрото, последния лъч до Овча купа. Съфинансиране. 9 милиона са за Пловдив, за до година, за Европейската столица на културата. Искате да кажеш пропорционално, ако се смея. Не, това са проекти, които върват и какво като ДПС там в Родопите или в Делил Ормана не живеят хора. Всичките пари са за водоснабдяване, канализация, детски, спортни площадки, обредни домове, пазар. Ма за тях пазара за животни е като за генерал Солов в тая машина. Толкова важно, всеки за него си. И виждате, че... Кое? Ми това, което се случва сега, тия сметки, тия... едва ли не слушате. С кого се занимава? Виждате, че слушахме ги как искали да работят август месец. Па всички се заминаха. Ние останахме министерски съвет си работи. Нали те? Да, разбирам ги. Само по памет мога да избра. И вчера кмета на Сопот казва, ви кмет на БСП. И то, когато беше в силата си, ние го спасихме. Тогава си взе парите и от Сопотските заводи, и всичко, което направи.
финансови корекции, безлихвени заеми. Всички сме помогнали.